Здравейте, ловчета! Аз съм F1 Lion и днес ще играем в Soulplex. Ще играем малко Skywars. В стария сега не искам да си губя точките в новия. Да влезем. Не си взех хит. Уау, аз иначе съм с плюс. Yes. Тук има ли стрели? Фъджица. Сега не оцелих. Уау, оцелих. Аз не съм на войда. Вау. Аз не мога да играя на Skywars, затова не исках. Чакайте се. Не, няма да правя пауза. Ще напусна, ще влезем в един сървър на един мой приятел. Той е този. Чакайте. Евент всеки ден в 19 часа, това е 7. И в този сървър има вече, нали... този сървър ще оцелявам в този, в PvP България, не мисля, че. Сега ще паузирам, защото да не видите паролата. Здравейте, хора, отново чакате малко. Отидох да си затворя вратата. Сега правя ревю, да се каже, на ето този сървър. Тук сме само аз и админа, който ми е приятел. Админа ми е приятел, да. Тук стана борба с приятел Магатино. Хай се. Чакайте. Айде. Знаете ли, като се целите в главата, се прави повече демидж. Сега тук честито спечели. Какво спечели? Чакайте да му напишем. Напиши интрото. Чакай. Кажи на YouTube. Напиши си IP-то. Напиши си IP. Той ви каза от него. Хай. Да, той още не е завършил сървъра, но може да влизате и да правите разни неща. Пак спрях в клипа, защото
някой ми влезе в стаята и още някой, ако влезе в стаята ми, вече наистина ще спра клипа. Съжалявам за тези паузи. Ето пак идва някой. Не идва. Ето го. Той падна. Всякъде. Пак ще влезе някой. За последен път спирам клипа. Чакай да видя дали му действа спаун. След 1 минута трябва да се го опише. Аз написах. Какво прави? Не знам защо не работи с Q. Спама Q нямаше. Иска. Хайде да е, къде я спална? Сега как му лагва сервера в момента? Не мога да му разбера къде му е спална. Това ще е някакво ревю, ще се казва на сервера му, трябва да си измисли заглавие. Аз сигурно ще му пустря спана, защото като гледам нищо не е направил. Ще му го направя Still Heaven Bull. Remove след 60 интенсен. Само аз и той сме играчите, ще се надявам да влезете в сървъра. Моля ви, влезте. След малко ще оправим сървъра с него. И ще се надяваме да влезнете много хора. Аз бях вашият F1 Lion. Вие бяхте моите лъвове. Чао!